Здравейте! В момента си тръгвам от редовния преглед, който направих заради 26-та седмица, в която се намирам в момента. Това е една страхотна емоция, когато си тръгвам от тук, защото съм получила уверението, че с бебето всичко е наред. Трябва да ви кажа, че чисто дори географски едва ли не обичам това място в София, защото всеки път, когато дойда тук, е много приятно да получиш всички добри новини за бебето, че то се развива както трябва. Естествено, надявам се и до последно новините да са такива. Чакайте, че тук са ни затворили улицата с някакъв ремонт. Тъй като при 26-та седмица вече бебетата са по-големи, трудно е да бъдат измервани като цяло в сантиметри. Заради това те засичат определени показатели в сантиметри, което след това се преобръща в цялостното тегло на бебето. Та в момента пепчето е 800 грама, което за тази седмица си отговаряло на това колко трябва да бъде. Спомням си, че предния път беше около 500, така че за един месец от 500 на 800 никак не е зле. Поговорихме за моето състояние, там няма нищо интересно. Обсъдихме този медикамент, който е за против крампите на краката, защото наистина това е нещо, което доста ме тормози. Разбрахме се, че няма проблем, мога да започна да го приемам един месец, така ще видим как ще ми се отрази. Казах ви, че аз обичам да експериментирам с различни козметики или хранителни добавки, за да съм първа и да съм сигурна какво се предлага. Друго интересно, обсъдихме нещо, което много ни коментираме вкъщи, тъй като наближава летния сезон. Естествено, този летен сезон при нас няма да е като стандартно лято, на което да се надяваме, че ще имаме дълга и класическа почивка, тъй като моя термин е за 17 август и се чудихме вкъщи дали, кога и какъв тип почивка ще е подходящо да направим преди това. Това, което получих като информация, е, че до 34-та седмица няма никакъв проблем да пътувам и да пътувам без притеснения, стига да си приемам лекарствата, които трябва да приемам, без притеснения дали това ще е като километри нашето Черноморие. То е почти също като километри, дали ще отидем, например, до гръцкото Черноморие, или дали да не предприемем отиване, примерно, до някой курорт от сорта на Велинград, което е едно място, където много обичаме да ходим. Защото там има съчетание, хем не са такива жегите, защото все пак има висока надморска височина, повечето от хотелите са сред много зеленина, от друга страна си има хубави големи басейни, така че наистина, щом имаме разрешението да помислим и да направим такава почивка, вече по-спокойно ще могат да се планират нещата. Пък и в края на юни все пак едва ли ще чак такава жега, за да не изберем и Черноморието или ходенето на море в Гърция.
но това също е една добра новина. Тогава се пада и моя рожден ден, пада се и рождения ден на моя мъж, така че може би ще е хубава емоция да се случи това по време на почивката ни, защото след тази почивка всъщност и двамата сме наясно, че ще ни чака един много вълнуващ, много вълшебен, но наистина не лесен период. Друго не се сещам интересно от време от настоящия преглед. Освен да ви пожелая хубав, усмихнат и слънчев ден. Чао за сега!